Моята цел днес ще бъде да опитам да облегча познавателния процес, който е когато работим с данни, тъй като те са си нещо странно. Аз нека да кажа, че имам две неща съм подготвя. Аз образование съм с изцяло хуманитарен подход към тези материи. Та моята цел в момента е да се опитам да сведа до нормални човешки проблеми и операции. Това, което е една материя, която обикновено се свързва с висока сложност за обработка на информация. И се опитвам, значи, искам да кажа кои са въпросите, кои са подходите, които може да подходим към едно множество от информация, така че да редуцираме до неща, които всеки върши ежедневно и нормално, неща, които всеки познава и всеки може да се свърши работа. Мисля, че този началният съвет, който съм сложил, е сравнително излишен, тъй като той става въпрос за ползите и за какво може да бъдат използвани. Тъй както една от целите на министерството трябва да видим как може да се използват те да се променят политиките и гражданските ползи от данните, които са много важни, защото ако ние имаме интерес най-вече в обществения ефект, който желаем да постигнем чрез използването на този ресурс, това са директните следствия и директните ползи, които можем да добием като общество, като граждани, които искат да взимат отношение в това, което им се случва. И както спомена вече, те са несъмнено и много важен икономически фактор за растеж. Така че са интересни поне от две основни посоки. Но един от огромните проблеми е, че точно техният характер на сложност, че те са нещо, което се сравнително в непознат формат, огромно като количество и качество обикновено е спорно. И това, което съм сложил, това е един експеримент, който си направихме с изследване на нагласи. И това е нормалната, това са първите 15 записа от един дейтасет, който сме включили, който на всеки, който му се покаже в този вид, е крайно неприятен. И как можем на хора, които знаят какво искат да променят, това са хора, които са обществено ангажирани и по-скоро би ги определил като хуманитарни нагласи, как да им се дадат инструментите, нужните абстракции, така че да подходят към нещо, което има много неприятен вид и много неприятна репрезентация, огромно като количество. Проблема на количеството също, че не могат да бъдат обемнати и осъзнати изведнъж, не може някой да реши да направи заключение и изход, когато обемна огромно количество информация. И за това трябва да се опитаме да си ги сведем до ежедневни познати операции, които да не дадат поне подхода към задачата, за да знаем, че това е възможно, защото когато някой знае какво може да постигне, той може да започне да създава правилните въпроси, които да го доведат до, евентуално до отговор. И затова в настоящата презентация ще се опитам точно такова едно крайно преупростяване. Да се сведа операциите с данни до неща, които ние ежедневно вършим всеки ден. Така че това ще бъде грешно, това ще бъде общо, но ще се моята надежда е да ви даде спокойството, че тези неща могат да станат. Това са неща, които могат да бъдат извлечени от тази информация. Тоест да ви даде поне началото и интереса, да ви покажа някои начални примери, какво може да се постигне. И тези листнати тук проблеми, които всеки ден се решава, той си подрежда някакви неща. Слага мишката от дясно, микрофон го държи с лявата ръка, внася ред в дома си, в всичко това, което върши, поставя неща при подобни неща, твърди, че някои неща си приличат на друго и трябва да се отнасят към тях по един и същи начин, установява връзки между факти, събития. Имаме всички тук, сме много ангажирани, правим преценка, кое е нормално, кое се отклонява от нормата. Поставя класификация, определение върху дадени събития. Разказва набързо, представя и резюмира. И обикновено хората, които правят, те си разказват история. Някакви случки предават информация чрез история и събития. И ще се опитам да илюстрирам повече от този тип операции. И първото нещо, което е вкарването на ред в ежедневния ни живот. Опитал съм да дам някакво определение, което е толкова елементарно, че мисля, че няма никого да изненадам.
И типичните въпроси, които правим с всякаква информация, е броим някакви неща. Какво имаме най-често или какво имаме най-малко, кои елементи имат си приличат по един или друг начин. И примерът, който сети тук, е за Народното събрание. Да броим най-популярната професия на хората, които са народни представители. Това е гордата диаграма и се оказа, че има най-много инженери, после хората се определят като економисти, юристи, лекари и преподаватели. Това е първият въпрос, които са най-много. Това е базовата организация. Броим някакви неща и ги нареждаме. И съответно може да се зададем обратния въпрос. Кои депутати имат най-малко популярните специалности? Тогава ще разберем, че хора се наричат с професия политик, много спокойно. Други, противно на твърденията, продължават да са следователи. Има хора, които се определят като философи. А имаш един, който ако е Стифадор, ако някой ми каже какво е, нещо, което е... Стифадор. Стифадор. Господин Карпов от Атака е Стифадор. Или пък просто бизнесмен. Вкарването на ред и броенето на някакви неща е нещо, което ни дава много бързо познавателен ефект върху съвкупността от информация. Същото нещо е, когато почнем да броим и да визуализираме. Показваме колко и какви неща. Това, което показва тези две картинки, са визуализация на броя глаголи, които са използвани в интервюто на Бойко Борисов. Характеристиката е, че горната част, това са глаголите, които са в ние форма. Това е ние срещу те. И в тази визуализация се опитваме да покажем, че какво правят хората, които са една общност, което премиерът, бившия премиер е говорил като една група хора, какви глаголи характеристат тяхната дейност. И какво правят хората, които са извън тях, които са обикновено те и често са негови противници. Другите какво правят? И може по този начин, чрез тази характеристика на речта, да опишем или да се опитаме да илюстрираме какво се случва и как се възприема света от човека, който говори. Това е просто някакъв ред да се вкараме в света. Можем да групираме, което се вижда на този пример. Това са катастрофите в София. Къде се случвали тежките катастрофи? И може да си познаете Цариградско шосе. Тук явно, ако пускам, че това е паметник Галевски, някъде е огромният проблем. Кръстовищата се характеризират. Можем да видим къде стават проблеми, когато съберем много точки върху нещо, което ни позволява да направим извод. И когато имаме информация от почти 10-годишен период, това е много лесен начин да се види къде е проблема. Тоест това обобщение, това групиране е най-базовата, най-естествена. Може да ни доведе до познавателния ефект. И всъщност използването на този съвително враждебен или първоначално враждебен масив от информация. Намирането на подобие е нещо, което отново всички правим ежедневно. Всеки тук е събран поради подобието с интереса в тема. Някои можем да считаме, че са подобни по пол, други може да са подобни по възраст, по опит или каквото и да е. Подобията може да са безкрайно много и да са в различни начини да са изразени. Когато имаме концепция за подобие, което е чисто човешка концепция, може да отнесем и към всяка информация, с която работим. Това, което беше забавно да направя преди новогодишната ваканция, е да търся смисъл и подобие в новогодишните речи на президента. А от лявата страна е изречение, което е произнесено от Плевнелиев тази година и се опита да намери подобие, което е не подобие като съвкупност от думи, а смислово подобие в досегашните речи на президента Първанов. И имаше няколко находки. Президент Плевнелиев наистина успя да направи различно слово. Аз се опитах първо да предвидя за какво ще говори, но там бях неуспешен. Но после като видях какво говори, опитах да намеря подобни смислово неща, които е казал преди другия президент Първанов. И се оказа, че имаме да когато си говорим за родители, за спортистите, как сме се доказали като таланти,
доверието между хората, човечността, гражданската позиция и човешката взаимопомощ, че зависи от всички нас, общите ни усилия. И това са смислови подобия, които разкриват връзки, които може би не, очевидни, а не са били очевидни преди. С единствено лесен експеримент намерих неща, които може би на мен са ми интересни само. А другото нещо, което е важно за хората, които имат силно изразено мнение, те имат да опознаят нещото, което е нормално. Кое е добре да е така, кое е нормално да е така и кога вече имаме нещо, което се различава, нещо, което е различно от тази норма. Така че може да създадем към всяка съвкупност информация, дали виждаме нещо, което не е добре да е там или дали виждаме нещо нередно. Когато имаме повече информация, може би ще успеем да дефинираме по-добре какво е нещо, което е стандартно, което е прието, което е може би добре, след като е прието. И кога имаме нещо, което е различно от това. Тъй като ще се занимаваме с избори на бетона, това е така наречен под насочения проблем за детектване на аномалии. И в изборния процес това е нещо много важно. Къде можем да намерим нещо, което е нетипично в една съвкупност от данни, които пристигат. Това ми е най-любим да си го показвам. Това беше интересно на мен. Тук има последните президентски избори, първият тур. Един от кандидатите взе ненормално много гласове в посочените райони. Което беше интересно, тъй като кандидата не е типичният любимец на тези райони. И затова веднага изникна като аномалия. Имаше в същата карта, беше показано тук, беше също забавно, където намери се рожденото място на друг кандидат. И както е къде е живял. И също е арестът, където пребиваваше кандидат. Те бяха трите места, където дадоха аномалия за въпросния кандидат. Така че това е като тип проблем, друг, който може да намерим отклонението от нормата интереса. Друго, което е обикновено се използва, за да се анализират големи масиви от данни, това са връзките и зависимостите. Кога имаме едно събитие или нещо, което причинява нещо друго, или просто кога имаме връзка между два или повече елемента. И тук може да анализираме причина и следствие, или кои елементи, или кои показатели се променят заедно. И тук пак отново да си кажа, което потенциалистите си казват, наличието на връзка не означава наличие на зависимост. Което обикновено е такава логически проблем при обосноването на много тези при използването на данни. И примерите, които ми беше интересно, това е точно средностния проект, който е всъщност демонстрация за грешка. Анализ на резултатите, това ставаше въпрос, когато бе станал скандал с Мирослава Тодорова. Направих анализ на какви са честите изходи от решенията на съдия Тодорова, т.е. какви са резултатите и какви са действията, и ги сравних с съдия Владимира Янева. Имахме в един и същи отсрязък от време. Първата съдийка беше освободена, докато втората беше повишена. И се опитах да намеря дали има връзка между как и те бяха, и двете бяха тези промени в професионалната им развитие, бяха аргументирани с професионалните им качества. Професионалните им качества се измерват с актовете, които те произвеждат. И тъй като актовете бяха с заключения или процесуални мерки, се опитах да намеря дали има някаква зависимост в това, което са произвели те. И не успях да намеря такава зависимост всъщност. Другото, което е добра иллюстрация за връзката и зависимостта, това е сътрудниците на държавна сигурност. Откъде е рожденото място. Което виждате, че човекът, който е роден в София, се оказва, че ако интерпретираме грешно, се оказва, че всеки роден в София има по-голяма вероятност да стане сътрудник на държавна сигурност. Което обикновено е грешно твърдение. Но имаме някаква връзка като абсолютен брой на хора, които са родени в столицата и последващото им участие в държавна сигурност.
класификацията и определение. Значи обикновено искаме, това е интересна случка, която може да използвам как може да се класифицира информация. Случката е следната. Този журналист, това е в Reuters, веднъж не е внимавал. Общо, той се разказва на Юрела Гуима, някаква конференция не е внимавал и казва следното твърдение, че е характерно за жените, че те са, пишат по-скоро положително и са щастливи, което отношение към текста. В което веднага го хващат феминистки и почват да го профилират за... Да, буквално си го разкостиха за отрицателно време. Този човек излиза от конференцията, на която е бил, и вижда бурята, която му се случва. Това време хората, които ми познати, които работят за WordPress, те имат, както знаете, огромно количество блогове, казаха, добре, но това беше интересно твърдение, нека да го проверим. Това твърдение как се случва всъщност, колко е вярно. И дадоха 3000 блога с, мисля, че 10 000 поста, на които направихме класификационен анализ тип как се отнася говорещия към предмета на говоря, т.е. дали говори положително или отрицателно, без да говорим за какво. Което е много груба и много неточна сметка, но мога да кажем, че ако е груба и неточна, и не каза какви са. Той имаше информация за техния пол, но ние даде тази информация и се опитахме да изчислим някакви прости сметки, дали човека е положително настроен или колко емоционално настроен. И се оказа, че малко по жените всъщност на тази мярка, която ползваме, те се представят малко по-добре от мъжете. После ще ви покажа средните стойности, но жените обикновено са над средните стойности. Също и са по-емоционални като обща бройка, а и като резултат средното на всеки техен пост е доста по-високо от мъжете. Но това беше едно забавление, което демонстрира как можем да класифицираме в такива много груби и неточни категории, дали някой е положително или негативно настроен, огромни количества информации, по този начин да се ги преведем, да направим някакъв извод да направим. Което е интересен пример, може би. Другото нещо, което ни е нужно, е да представим и да резюмираме някаква информация. Тези данни, върху които сравняваме стойностите на жените и за мъжете, резюмирани изглеждат по този начин. И аз тук знам, че емоционалната стойност на жените е малко по-висока и с едно отклонение не по-високо, но да кажем, това е грубия начин да покажем нещо в резюмиране, да разкажем една история много бързо. Но когато трябва да разкажем една история много бързо, картинката, обикновено, както казвате, е 1000 думи. И затова аз много харесвам тая диаграма, която Боян Люков е направил, е как текат парите в държавата. Когато вместо да анализираме всичките бюджетни потоци, той е успял с тази фул диаграма да казва, че от Министерство за отбраната е колко си пари отиват за издръжка. Може да видите относителния дял на издръжката колко е голям. Имаме за дълготрайните активи и съответно виждаме, че регионалното развитие отекат огромното количество пари на капиталови разходи. Околната среда и водите, външните работи, тези функции са от тях и виждате, че почти нищо не се случва. Но това е много лесен начин да се покажат, да се демонстрира информация, която иначе би отнела огромно количество време да се осмисли и да се обемне от един човек. Разбира се, илюстрацията е неточна, но когато трябва да сме бързи, може би е полезно поне за начало. Това е друго нещо, което е бюджет. Бюджета на държавата преди по-минали, ако се не лъжа. От цялата сума може да видим как най-голямото парче отива за социални разходи, социално осигуряване. И ако някой иска да знае къде отиват на парите за държавата, това са социалните разходи. Имайте предвид, че това е държавния бюджет и няма здравноосигурителни нови здравната каса ги няма. Т.е. реалната част от парите е много по-голяма, които отиват за този тип дейности. Когато става въпрос за отбрана и сигурност, армия, полиция и съдебна система,
се също имат своето отношение. Така, тук препускам. И което е вече най-интересно, как мога да разкажем история. Когато разказваме история, ние използваме обединителни неща, които са общи за всички хора. И много лесни свързващи неща са времето и пространството. Когато сложим нещо в пространството, ние можем да си го представим, че сме тук, в момента има всичко общо нещо. Ние сме в времева характеристика, така че може да разкажем едно как се е развило едно отношение във времето. И това е много удобно и много всъщност е достъпно за разказването с данни, когато искаме да правим. Това е един проект на Огнян Люков, който поставя на карта хората, къде са сигналите за липсващи хора. Това е всъщност много хубав и полезен проект. Но той казва, ето къде си кой, ако някой си търси или надявам се намерил човек, той може да се ориентира по тази информация, къде са неговите близки. Това е в актуалност повече в контекста на фокуса днешния. От миналите избори, къде са нарушенията били, къде са поне сигналите за нарушения подават. Можем отново да видим кои са проблемните райони. Не знам какво е имало тук, но това е непропорционално отклонение на населението, което не знам, трябва да погледна повече. Друго поставяне на карта е къде е българската диаспора в Германия. Както вижте, много не обичат да ходят на изток. Това е Северен Рейн или в Мюнхен, са най-много хората. Просто им показваме къде, кои райони в Германия ние предпочитаме. И обратното, кои са пък най-предпочитаните български райони от чужденци. Това са местата, където се засели граждани на Великобритания, т.е. поданици на Великобритания в България. И тяхният вкус е всъщност доста добър, ако погледнем тази карта. Другото нещо, което мога да кажем е как се случват нещата в времето, историята. И това са два таймлайна, които мога да направя по изводи, кога, кой как говори за нещо и кога кой колко говори за нещо. Това е началото на мандата на Бойко Борисов, това е към 2012, преди да се зарешува за референдума. И първото нещо, което се вижда тук, че в началото на мандата не е стало особено много дума за атомната енергетика, АЕЦ, БЕТЕН и подобни неща. Имаме последни такива години на затишие. И ако хванете, т.е. това в тази визуализация няма последния период, ще видите, че към пораждането на идеи за референдума става страховито. Това е още след октомври месец миналата година. Е плътно. И кога, как и колко говори за определени партии всъщност. Може да се слагат как се променя отношението към хора, към политици, и да се унагледи много бързо сравнително голямо количество информация. С което приключвам това и си искам за още нещо, което трябва да кажа, тъй като не споменаха всяка визуализация, която бях ползвам от Огнян Люков, поне половината бяха от негови проекти, а той не може да си вземе кредита към момента, затова моля, чуйте го, че този човек работи страшно много в темата и трябва да си бъде отчетен от всичко, което върши. И това съм вече аз. Има ли възможност въпроси или си? Да копнем другата посока, има ли? Толкова ме. Благодаря много на Пейо. Всъщност на мен като журналист, нещата ми бяха изключително интересни. И само да завиждам, че той може по този начин да обработва данни, докато аз не съм се научил още. И само един пример, подсетих се от картата с